Ще ви представя нашата самоходна праскачка, изложена на Агра 226 Li модел VN. Машината разполага с резервоар 6000 литра, с 310 конски сили двигател и 36 метра щанги. Просвета на машината може да бъде хидравлично регулируем от 1,60 до 2 метра безстепенно, а колеята от 2,25 до 3 метра, по желание на клиента и нуждите му. В предната част на машината виждаме оборудване с центробежна помпа с дебит 1000 литра в минута, която спомага за пълненето на резервоара за разтвор и бърза връзка за пълнене от външна помпа на чистата вода. Имаме удобен външен терминал за управление на всички функции на праскачката. Можем вътре от кабината, както и от външния терминал. Голям премиксер с обем от 35 литра и електрически кранове банджо. Праскачката разполага с голяма и комфортна кабина. Вътре имаме два терминала, един за основните функции и настройки на машината и един, който е за навигационната система, като той може да бъде по избор от клиента на различен доставчик.